Бенов скъпита. И последен събеседник, който ще отговаря, това е Димитър Делчев, секретар на парламентарната група на Реформаторски блок. Заповядайте, седнете. Заместник-председател и на политическа партия Движение България на гражданите. Да започна с подаръците. От днес започваме акция Пощенски плик, чак че се оплетох някакви кабели. Връчахме на предишните събеседници и както показахме и плика, който ще връчим утре за рождения ден на министър-председателя, го показахме тук, щяхме да го връчим на Десислава Атанасова да му го връчи, но решихме да няма ползвам за курир. Да се извиня тук, че е станало техническа грешка. Сме написали Димитър Делчев. Покажете ме, колеги, до плика да обясня за какво става дума. Или как ви е удобно. Така ли ще бъде? Не е Реформаторски фронт РФ, а Реформаторски блок. Ще го поправим това, но може би пък това е една хубава закачка. Дали пък няма да се оформи някакъв Реформаторски фронт, но след малко ще ви питам. Така че този плик ви го връчваме с молба и писмо към него да внимавате кого ще изберете за бъдещ президент. Внимаваме. Затова и отнема толкова време при нас. Да. Всъщност, ние още не сме готови с кандидатурата за президент, съвсем искрено. За разлика от други партии, които казаха, че вече са готови с тяхната кандидатура. Ама вие не отлагате ли твърде много назад и въобще какво се случва? Айде тук от тая шега да се хванем от нашата грешка техническа. Реформаторски блок, Реформаторски фронт. Нямате ли вътре фронт вие някакъв, няколко фронта даже отворени вътре в Реформаторския блок? Преди малко Явор Хайтов каза, че ако не били Демократи за силна България и техния лидер Радан Кънев, Реформаторския блок нямало е да влезе в парламента и не е далече от истината, защото вие влязохте единно. Не влязохте всеки сам по себе си да се обединете. Така, аз бих казал, че това важи за всяка една от партиите. Ако не беше Движение България на гражданите, ако не беше Движение България на гражданите, Реформаторския блок нямаше да бъде в парламента. Така, също да. Важи и за Съюз на демократичните сили, които са една от най-старите политически сили. Истината е, че в Реформаторския блок е едно типично обединение на десни хора. При десните хора знаете, че ако има 10 глави, обикновено има 11 идеи сред тях. И при нас е така. Това прави кофти впечатление, да ви кажа честно. Може и да прави кофти впечатление, но в спора се ражда истината. Аз дълбоко вярвам в това и самия факт, че в Реформаторския блок сме на различни мнения, но стигаме до общи позиции. Това показва, че общи език е възможен. Стигате, извинявайте, сега ще почна отзад напред, защото историята вече ми е мръзна. Радан Кънев иска да направите конгрес през юли ли беше? Или през юни? След няколко седмици. След няколко седмици, така. Общ на Реформаторския блок, на който да се избере лидер, единен лидер, да се уточнят общи политики и така нататък. Меглена Кунева, вашия председател на България на гражданите, отговори, че това не е възможно дори технически. Да не говорим за съдържателност, стиковането на съдържанието на дневния ред на този конгрес. Отговорете на това. Понеже въпросът беше така структуриран, какви общи позиции? Последната ни обща позиция е да имаме единен кандидат за президент и това само по себе си беше изненада за много от хората, включително за журналистите, които ни чакаха след изпълнителния съвет. Ама преди това нямахте обща позиция да имате единен кандидат президент, когато те издигнаха въпросния пледнали. Така е, сега имаме. Сега, по отношение на конгреса това е много важен въпрос. Господин Радан Кънев само преди няколко седмици каза, че за него Реформаторския блок, повтори го, е изчерпан проект. Сега казва, трябва да има съюзен конгрес, да се избере общ лидер. Аз да ви кажа, имам огромно съмнение, когато някой не вярва в Реформаторския блок, а в същото време иска да го обединява, да го събира, да го лидира, така да се каже. Прекалено малко време мина от времето, когато той каза, че Реформаторския блок е изчерпан, че за него тази политическа сила не върши функциите, които трябва да върши. За да кажем, той е изминал дълъг път, сега е стигнал до идеята, че наистина дясното трябва да се обедини. Следващия конгрес на Реформаторския блок трябва да е обединителен. Той трябва да е триумф на десните хора, които да се съберат и заедно да изберат общия път, по който трябва да тръгне. Да, господин Делчев, да ми кажете, кое остана въртене, което ще ви обедини? Какво е? Общи идейни ценности.
Кой ние сме проевропейска, прозападна политическа сила. Абсолютно. Той бледна ли е проевропейски и прозападна? Всички хора с малки изключения от ДСБ, от СДС, от БЗНС, с които си говоря, са идейно идентични с нас и с нашата партия. Вие тогава ще вземете да се влеете и в ГЕРБ. И ГЕРБ са проевропейски, прозападно. Вижте, ГЕРБ казаха, че искат те да си издигнат кандидатура, те искат да си върват по собствен път. Тук. Как ще се убедите? Вие искат да си върват по собствен път. А реформаторския блок си има неговия път. Той е политическа сила, която на всеки следващи избори расте все повече и повече. Така, тотално се отказвате да имате единен кандидат президент с ГЕРБ. Не, не се отказваме тотално, но се отказваме от това да имаме само с ГЕРБ. Значи, ако имаме вариант. БСП може ли да имате? Ако имаме вариант да имаме общ кандидат за президент на управляващо мнозинство, това не е лош вариант, за да отговорим на левия общ кандидат за президент, който се оформя между АБВ, да БСП, тук колегата Хайтов иска да играе в техните редици. Само с ГЕРБ няма да имаме общ кандидат президент, защото реформаторския блок няма интерес да има общ кандидат президент, само с ГЕРБ. Ама, с ГЕРБ и с Патриотичния фронт да има. Но ГЕРБ може би няма нужда да има общ кандидат с реформаторския блок. Вижте, ГЕРБ са голяма политическа сила. Те ще си решат какво ще направят. Те си имат своя път. Ние си имаме нашия път. Така, я пак го кажете, вие с кого бихте могли да имате общ кандидат президент? ГЕРБ го махаме, защото той няма да има с никого. Значи, на първо място, ние можем да имаме наш обединен кандидат за президент, това го взехме като решение. Обсъждали сме възможността да има кандидат за президент на управляващо мнозинство. Това са ГЕРБ, Патриотичния фронт и Реформаторския блок. Няма да ГЕРБ, няма да кандидат с никого. Те нали казаха, че имат президент? Няма да има кандидат. Според вас, те имат ли готов кандидат за президент? Не, не знам, да не съм им сетила. Могат да имат, могат да нямат. Не ги мислете тях. Аз ти казвам, че ГЕРБ няма да имат общ кандидат президент с никого. Освен със себе си, ако могат да съобщат със себе си. Така, само да кажа, че аз няма да седна и да плача, както и колегите за този факт. Напротив, вие виждате, че ние сме предприели действия да издигаме наш кандидат за президент. Така че разговора с ГЕРБ малко вие ме вкарвате в него. Не, изясняваме го, защото знаете ли защо го говорим? В историята. Защото се създава впечатление, че вие искате да се прилепите към по-силния и да му наложите това Радан Кънев государството впечатление в интересите и да му предложите вие пък вашия кандидат, той да го подкрепи. Радан Кънев, може би да. И от тук да иде експлозията у Борисов. Но нека си кажем, че реформаторския блок е много повече от един човек. Реформаторския блок са няколко партии, много хиляди, стотици хиляди и милиони, бих казал, хора, които вярват в някаква обща дясна идея. Вие сте юрист, не искам да питам за формалната част на оформяне на вашето споразумение. Кой му седи подписа под това ваше споразумение? За реформаторски блок, кой прави? Само ако мога да довърша. Ние, България на гражданите, винаги сме били за нормален диалог с ГЕРБ. Тоест, не ние да им налагаме, не те да ни налагат, а да картите на масата и всеки казва какво иска. Това не е ли нормално? Вие не можете да им налагате на тях, но те биха могли, може би. Ако ние нямахме нужда един от друг, нямаше да сме в една управляваща коалиция с ГЕРБ. Така, ГЕРБ също имат нужда от реформаторски блок. Това имате ли някакво съмнение от този факт? За сега. За сега ние имаме нужда от тях. Добре. За да управляваме страната, за да правим реформи. Това е единствената причина, поради която ние сме в това правителство, за да правим реформи. Добре. И виждате, закона за борба с корупцията е на прага. Ще стигнем до него. Добре. Само да изясним с президента. Значи с ГЕРБ няма да имате общ кабинет за президент. Ще имате евентуално реформаторския блок вътре вие си. А ако не ви се получи, вие, България на гражданите, бихте ли ли общ кандидат за президент с някой? Патриотичен фронт споменахте, частично някой от реформаторския блок, СДС или на Корман Исмаилов... НПСД. Партия за... Национална партия Свобода и достоинство. Свобода и достоинство, да. Или пък с Ненчев, земеделците. Или... Казахте преди малко ли се изпуснахте БСП, АБВ, БСП, аз ви... АБВ, БСП, колегите тук. Подхвърлих. Предходният гост, той си е със АБВ. Значи, вашия набор е... Ние сме за дясноцентристски президент. Само да кажа следното. Аз съм последователен и консервативен човек. Когато поема подаден път, гледам да не се разсейвам с това, ама втори, трети, пети план, защото, както виждаме от други хора в реформаторски блок, когато имаш пет плана, накрая от пет стола падаш на земята. Не се прави така. Значи, десните хора искат реформаторския блок да има кандидат за президент. Те искат да могат да избират между кандидата на ГЕРБ, кандидата на реформаторския блок, кандидата на БСП и АБВ. Ние няма как да имаме обща кандидатура с БСП и АБВ, нали? Това е
пределно ясно, защото ние сме десни политически сили. Нашият кандидат за президент ще отговаря на следните условия. Той трябва да бъде на първо място обединител. На второ място, според мен, е почтен човек. Има остра липса на почтени и искрени хора в политиката. И на трето и четвърто да защитава върховенството на закона, да бъде патриот и да вярва в националната сигурност. Жалко, че вие нямате 40 години. Е, не дейте сега ме вкарвайте в този разговор. Аз чудесен за тази матрица. Кой физически седи? Аз съм председател на предизборния щаб на България на гражданите. Повярвайте ми, ще бъда доста ангажиран в тия избори. Така като очертахте този профил, ми той президент Плевнелиев може да се поразпознае вътре в него. Само, че той се отказа. И министър-председателя Борисов може да се разпознае в него. И госпожа Меглена Кунева може да се разпознае в този профил. Виждате ли, какъв хубав избор имаме? Колко по-добре от преди 90-та година, когато нямаше никакъв избор. Кой ще пъхнете в тая матрица? Ами, разбрах, че и според мен постъпва разумно. Лидерите на реформаторския блок не могат да бъдат кандидат за президент на следващите президентски избори. Първо, защото част от тях са заети с много важни задачи. Ако много стават, бе, господин Делчев. Ами, да ви кажа, реформата в образованието, и тя реформа в три направления. Висшето образование, училищното и предучилищното образование, и на трето място връзката бизнес образование, е много сериозно нещо, Даниил, да ви кажа. Това нещо президента Даниил не може Вълчев да го направи. Даниил Вълчев не става ли един компетентен, симпатичен човек с деца? Не ме вкарвайте в... Разбира се, че и Даниил Вълчев става, разбира се, че и Меглена Кунева става. Всички тези хора, които казахте, са прекрасни политици и мислители. Но аз смятам, че разговора за имена ще дойде, може би, след следващия изпълнителен съвет на блока. Тук малко ще го видя в момента разговор, но наистина се чудя... Политическо лице ли ще бъде това? Някакъв общественик ли? Ще повторите ли грешката с Неделчо Баронов? Тук мога да ви кажа моето мнение. На Иван Костов. Тук мога да ви кажа моето лично мнение. Моето лично мнение е, че президент трябва да е човек с политическа визия. Експерт за президент, видяхме, че отнема твърде много време, за да, така, да започне да гледа политическия неща. Никак не ни отне време. Той веднага започна да гледа по някакъв си свой начин. Не бих казал. Между другото, забелязахте ли, че Росен Плевнелиев се отпусна чак след като обяви, че няма да се кандидатира следващите избори и стана искрен. Стана искрен. Да, а това е нещо, което заслужава адмирация. В тая реч пред Европейския парламент... Той искрено изразява своите вярвания. Неща, в които вярва. А има ли право той да изразява своите лични вярвания? И питам и вас, като питах и другите. Санкционирана ли е? Одобрена ли е? Тоест, нали, защото българите разбират под санкция наказателно. С одобрителна санкция речта му пред Европейския парламент. Президента... Изразява не само личната си позиция на Росен Плевнелиев. Само да кажа. Така е, но президента сам си пише речите. Няма как Народното събрание да му засяга геополитически интереси, той не може да... Визията на Росен Плевнелиев се споделя от много хора в България. Това не може да го отрече. Споделя се от много хора в Европейския парламент. Вие видяхте какви овации бяха за Плевнелиев. Така има много на контра от среща. Така е. Аз също смятам, че един действащ президент, който има дълъг мандат пред себе си, не може да си позволи да вкарва държавата в дипломатически напрежения. Но при Росен Плевнелиев това, че се отказа да бъде кандидат за президент, му даде възможност да говори искрено. И аз мисля, че това заслужава адмирация. Разбира се. Така че носете си плика, ще получите и останалите колеги в сряда ще получат своите плика в Народното събрание, министерски. Ще си го сложи във вътрешния джоб и за късмет. И си мислете много. Да, ще мисля. Кого ще предложите, защото наистина трябва да получим лице, както казахте и вие, не на експертно равнище, което да е политически компетентно и да бъде отговорно за визията общо българската, а не на собствените си възгледи. България се нуждае от национална кауза. Президентът е човек, който трябва да е тази кауза. Аз за вашето студио казах, че според мен е борбата с корупцията идеалната кауза. Еми тук Меглена Кунева е най-яркият представител. Да, има и други хора, които смятат, че България трябва да се пребори с корупцията. Надявам и Христо Иванов беше такъв, но той не е от вашата партия. Надявам се да стигнем до общо решение за президент и вярвам, че ще го направим. Стига егото. Стига егото малко да се дръпне. Всички са ярки на думи. Добре, какво правим с закона за корупцията? Значи, лично аз тук, госпожа Кръв, трябва да скрия, тя си знае, 4-5 пъти съм и казвала, че за мен този анонимен сигнал не е ефективно работещ. И не само мой вътре. Нали, казвам, тръгвам от себе си да не се правя на индиферентна. Второ, обратна тежест на доказване. Кой е виновен и кой е невинен. Вие трябва, ако подам сигнал анонимен срещу вас, да вземете да доказвате, че сте невинен. Вместо на вас органа, който ви образува производството, да ви доказва, че сте корумпиран. Не е точно така. Законът предвижда проверка. Конфискацията.
на имуществото по време на съответните производства. Четвърто, избора на този, как ще се казва накрая, съвет? Национално бюро за борба с корупцията. Национално бюро за борба с корупцията, така. Хайде. Много теми, той е голям закон. Между другото, и е сложен. Смисъл на този закон е точно да бъде голям и да обедини всички от тези органи, които до сега действаха разпърчетосно и самостоятелно. Не, хубаво е, че се фокусира на място всичко. Фокусира се, защото така няма как един орган да обвинява другия и обратно да си прехвърля топката. Сега, в закона има много неща, които притесняват колегите. Аз лично съм по-така либерален по отношение на това по какъв начин би действал закон. За мен е проверката и гаранциите, които са сложени в закона сега и в момента, осигурява това да няма репресии, да няма възможност за политически репресии, репресии срещу определени хора. Разбира се, ще се направи една работна група в Народното събрание между първо и второ четене, която аз, заедно с колегите от правна комисия, всеки колега, който господин Кенов ще го поканим, всеки колега, който иска да участва и да предложи текстове, така че да направим един наистина добър закон, но закон, който наистина се бори с корупцията. Значи, ако идеята на колегите е да омаскариме закона и да го направим така, че той да стане поредното правно нищо, ние няма да участваме в това нещо. Затова аз смятам, че вървим в правилната посока. Нека бъдем критични към закона. Аз сам имам някои текстове, които искам да променя. Преди президентските избори? Виждам го до края на преди този сезон. Август. Разбира се. Може да се случи. Търно. Ако другата седмица гласуваме на първо четене, имаме един месец. Ема, вие имате и сумата и работа да решавате. Закона за МВР, изборния кодекс, КФН. Какво беше още? Забелязате ли, че това е Народно събрание едно от най-активните народни събрания? Какво беше още важно? Изборния кодекс го казах. Както и да е, достатъчно казах. Така. Не са малко. И в отбраната правим също много неща. В отбраната правите точно така. Изгласувахме имате... да има два нови кораба, България да се въоръжи, 12 нови самолета, 6 плюс 6. Така че това Народно събрание работи. Аз мисля, че програмата декларация се изпълнява. Нещо, което ние казахме преди 6 месеца, че ние държим на тази програма декларация. Да, нагледа, ако тя се изпълнява. И ако тя се изпълнява, ние оставаме в правителството. Ето, Закона за борба с корупцията мина на първо четене в комисия. Той да закона за МВР мина на първо четене в народната, в залата. В залата, да, в пленарна зала. Да, и какво сега между първо и второ четене тук, ама етапа на страна, значи за корупция само да довършим, не мина през комисията по корупция, мина през правната комисия. През правната, през регионалната и мисля, че така. Бюджетната предстои, да. Добре, ще го играете там. Какво правим с закона за МВР, господин Делчев? Изглежда, че се пресилва от медиите, но според мен ни най-малко. Това, което се случва по домовете на старци, в отдалечени места, по улиците, където върват момичета, прибиращи се от работа или не знам си какво си, телефонни измамници. Не се пресилва. Не се пресилва. Наистина престъпността е ширеща. И се активира не само битовата, ами и организираната престъпност. Или някоя реактивира? Вижте, битовата престъпност е тази, която тормози най-много хората. Организираната престъпност е ангажимент на държавата, защото държавата губи пряко от организираната престъпност. Битовата престъпност, колкото и да е дребна, тя никак не е дребна, както виждаме, защото побоища по улиците, ограбени банки, нали, всяка седмица има нещо ново. Изнасилени старици, не може да си представи 20 годишен... Това е в едно цивилизовано общество. Тъпно мислиш за сила 90 годишна бабичка. В едно цивилизовано общество за 5 лева. Тези неща могат и да се случат. Но ако се случат, те трябва да получат възмездие. И тук закона и институции трябва да действат с цялата си строгост. Не трябва ли промяна на наказателния кодекс? Не трябва ли по-тежко наказание? Трябва промяна на наказателния кодекс, трябва промяна и в МВР. Трябва да има повече полицаи по места. Аз бях задал един въпрос на Румяна Бачварова, от който излезе, че в област Видин, например, от 300 полицаи за цялата област, 200 са охранителна полиция, само 100 са полицаите, които работят. Вчера в Ботевград, минах през Ботевград, там ми казаха, че 23 полицаи има за цялата община. Там има села, ромски, български, всякакви. Постоянно се случват някакви проблеми и там. Добре. Тоест, ние имаме проблем с присъствието на полицията, с респекта, който полицията трябва да... Ние имаме проблеми с квалификацията на полицията и с обличането на полицията. Също. И с морала на полицията. Също. И ние затова предлагаме... И с възнагражденията на полицията. Сега се предлага да им се отнемат част от възнагражденията, скъсяват сроковете за прослужено време,
Сега вие като юрист много добре знаете, че... Никой не предлага да им се намалят възнагражденията, социалните придобивки след така, като напуснат така, системата. Вие като е юрист друго. Знаете, че той, който е подписвал трудовия договор, го подписва при стария закон. Така е. Аз смятам, че трябва да се оптимизира средствата, които се дават за административни служители. В полицията има много хора, които разнасят папки от първи до трети етаж и това е работата. А тези, които рискуват живота си, да получат и повече средства и по-добра материална база, да бъдат стимулирани, да бъдат горди, че са полицаи. Те бъдат ли горди, че са полицаи? Знаят ли, че държавата стои за тях, иска да се справи с тия гадни битови инциденти, ако мога така да ги нареча? Те ще си вършат работата. Ако не как са, ако всеки разбира, ден ги, много ги неглижират, да ако има корупция в полицията, те никога няма да се справят с този тежък проблем. И затова работа между първо и второ четене е много важна. Аз се радвам, че ви обръщате внимание на закона за МВР и то доста сериозно внимание. Не само аз. И от тук искам само нещо да ви помоля и нямаме време да довършим този аспект от темата, но мисля, че вие сами сте се досетили, защото вашият председател на Движение България на гражданите Меглена Кунева в момента е ресорен и вице за образованието. Престъпността се поощрява от необразованите, социално слабите, живеещите при лоши условия. Това са повечето циганско население. Затова са и двойките на матурите в 7-ми клас и в 12-ти клас. Затова са и двойките на външните оценявания в 4-ти клас и така нататък. Комплексен е процес. Аз ви моля, дори мислейки за президента, да си мисли за това, защото престъпността няма да... Ролята на семейството е снижена до нула, защото хората се мъчат да работят на едно и на две места, за да получават повече възнаграждения. Помощите за майките... И тем подобно. Само едно изречение по тази тема. Финал. Както обича да казва госпожа Кунева, образованието е в основата на решаването на всички проблеми. И с престъпността, и с интеграцията, и всички, и с тероризма, ако щете. И всяка инвестиция, всеки инвестиран лев в образованието не е разход. Той е наистина инвестиция. Нека да не забравяме, че и семейството трябва да участва в цялата тази работа, защото това не е само дълг на обществото. На финал искам да ви подаря и на вас една книга, която преиздадохме с Ахмед Доган, от 92-я е писана, сега издадохме 2016. Заповядайте. Благодаря ви. Шеговито ви казвам, четете и мислете. Мислим. И един ден вие да напишете. Благодаря. Благодаря ви още веднъж. Приятен ден. Последният събеседник, уважаеми зрители и слушатели, беше Димитър Делчев, секретар на парламентарната група на Реформаторския блок. Поради технически причини, не знам от какъв характер, не може да се осъществи телефон... Телевизионният мост между телевизия СКАТ и канал 3, за да излучим интервю с Валери Симеонов, лидера на Националния фронт за спасение на България. Тази вечер искам да ви напомня, че повторението, което ще слушате и гледате по канал 3 и К2, ще бъде не в обичайното време 22:30, а от 23 часа. Благодаря ви много за участието. Беновска пита.